Нали трябваше да има венец на пистата, трибуна? Всички се натрупаха и дойдоха, какво да видите? Сена, всичко, те са хора като вас. Къде е венеца на пистата? Всички носят ли китки, цветя, да се направи един венец? И хляб, и свещеник, това се говори, за какво идва българина? Внимава се нещо дяволини. Така изглежда летището на Штръклево на 15 септември 1995 година, когато две контактьорки обявяват пред цялата страна пристигането на 8 извънземни кораба с пратеници от планетата Криси. Така изглежда днес летището на Штръклево, в което преди 15 години бе вперен погледът на цяла България. Край пистата се бяха събрали хиляди посрещачи, очакващи с вълнение пристигането на 8-те извънземни кораба с пратеници на планетата Криси. Нали трябваше да има венец на пистата, трибуна? Всички се натрупаха и дойдоха, какво да видите? Сена, всичко, те са хора като вас. Къде е венеца на пистата? Всички носят ли китки, цветя, да се направи един венец? И хляб, и свещеник, това се говори, за какво идва българина. Внимава се нещо дяволини. Любителската камера на русенеца Николай Василев е запечатала как повече от 2 часа хората се взират на празно в небето. По обед, двете контактьорки, виновници за събитието, заявяват, че извънземните са се оплашили от вниманието. Двете дами си тръгват, освиркани от тълпата и охранявани от полиция. Половин година, чакахме за...